Здравейте, аз съм доктор Магдалена Богданова, педиатър. Добре дошли в канала на Мустела. За повече информация се абонирайте. Това са ентеровирусите, в което семейство попадат коксаки вирусите. Също така разпространени през лятото са аденовирусите и норовирусите. Началото обикновено е внезапно. Остри коремни болки, силно и непрестанно почти повръщане, диарични изхождания и понякога повишаване на телесната температура. На първо място запазете спокойствие. За коригиране на телесната температура дайте антипиретици. Подгответе се с рехидратиращи разтвори и просто е необходимо време, за да премине стомашният вирус. Запазете спокойствие. Понякога повръщането се самоограничава до няколко часа. За диаричните изхождания може да давате щадяща въглехидратна диета. Посетете спешно лекар, ако детето не е уринирало повече от 6 до 8 часа, появи се обрив или има промени в съзнанието.